Сега телефона звъни. Фил, звъни, ма! Фил. Още по-силно звъни. Фил. Още по-силно звъни. Фил. В този телефон направо ще ми се сипе. Цял ден звъни. Ами вдигни го. Аз вече съм го вдигнал. Получи се, надявам се така хората това да го оценят, да им хареса, защото според мен стана едно много хубаво представление. Много така стилно представление, без декор и без излишни неща по сцената, само с 3 стола и една маса. И се набляга на текста и на актьорската игра. Това, което е хубаво, иначе вътре героите са за мен. Аз играя политик, Албена играе на журналистка, а пък Евгений е фризьор, гей. Още дето, ако се замислим, това са трите професии, които така управляват света или части от по-голямата част на света. Тези общества, политиците, четвъртата власт, новините, журналистиката и гейовете. По принцип тази пиеса е малко по-различна, не е комедия на ситуациите, по-скоро е комедия с черен хумор. И моя образ е много голяма гротеска общо взето, защото аз съм журналистка предимно, тук цънкът, нали е примерно. И общо взето съм някакъв непокис, но в новия свят всички виждат, че носят душа, която страда естествено. Колкото и силни да са били на земята, горе не са толкова силни, чувстват се сами, спомнят си това, което са били, като са били живи. И това ги държи и те се спретеляват трите героя, което е... Те са абсолютно различни крайности на интереси, плюс един гей, има политик, нали, журналистка, тя е сухарка, тя точно от това се прехранва, от такива политици какъвто, нали. И съм била много серд, примерно, на земята, моята героиня е била много серд. Обаче тук просто всички в един момент се спретеляват, всеки започва да се чувства на другия и в този ход обаче има много хумористични неща. Разбира се, има много черен хумор. Не знам кой обича черния хумор, но по принцип не е комедия такава лека. Това си е една хубава драматургична пиеса, която Ивайло Христов много добре така направи и добави. Някои неща естествено съкратихме в хода на работата, според ние, които ще го играем. Тоест, тези думи примерно няма да влязат в, ако играе друга актриса, примерно. Така. Но е много интересна, поне на нас ние много държим на това, много сериозно се отнасяме към текста, към пиесата. В смисъл не е повърхностна някаква комедия, въпреки че ние към комедии се отнасяме сериозно. Но тук има много философия. Леко сме притеснени, аз лично съм леко така напрегнат и притеснен, защото го играваме за втори път, втора премиера, имахме в София. Преди няколко дни, преди една седмица точно, сега в Пловдив. София много го хареска представлението, много се смяха хората, но то не е само смешно, въпреки че се оказа, че е много смешно и много го харесват, но говори и за някакви неща чисто човешки, като това да се разбираме, да приемаме различните от нас и да смъртта има за отвъдното, нали. И мисля, че се получи едно много хубаво представление, но затова е виновен много и режисьора, професор Ивайло Христов. На мен ми беше мечта да работя с него и тази мечта най-после ми се сбъдна. Снимал съм в Стъпки в пясъка една по-малка роля в него филм и ми е бил асистент в надвис, но сега за първ път така на професионална сцена се срещам с него и за мен е чест и отговорност. Ивайло, благодаря. Вътре в самата пиеса има тази трансформация на героите, за която говорих при малко, която накрая те разчупват абсолютно всичко и всъщност завършва бетон. Значи не е никак лошо да си фада. Не само, че не е лошо, ми си го заслужаваме, защото те изпадат в едни откровения на края на пиесата, които са много шамари, аз обичам да казвам шамари на публиката, на зрителите. Да. Да.
И това ми е една от любимите реплики, е, че ние си заслужаваме да сме фада, така като ви слушам, ама като гледам, май няма да сме сами. Той всъщност това е към анонс към публиката, което е внимавайте какво правите, защото видяхте какво е било на земята. И така, много интересно, трябва да се задължително да се гледа. Текстът е страхотен, режисурата е на Ивайло Христов. Няма какво да говорим, просто той е нива. За 2016 година това прославен път, смисъл как оценяваш? Доволен съм. Снимах в няколко филма, не много големи роли. Започнах в Мармалад по BTV, нещо като рубрика и изкарахме 2-3 много хубави пиеси, едната е тази. Надявам се 2017 да бъде още по-благодатна. Аз съм много щастлива, че успяхме да изкараме една премиера тази година тук с този екип, с който пътуваме. Прекрасни колеги имам и пожелавам на всички така да имат работа, да имат късмет, да ги харесва публиката и разбира се, аз понеже много обичам публиката, обичам хората, играя за тях, определено не играят за пари, играя за хората, за идеята, да се докажа, да видят, че имам и сериозна страна. Моя образ тук не е само комедиен. Има много сериозни монолози, които така погледи за различни теми и така, мисля, че ще им хареса. Къде има повече театър? На сцената или в реалния живот? В реалния, разбира се. На сцената това е театър, той е нищо друго, освен театър. Да. Може да е лош театър, примерно. Или много добър театър, но той е театър, какъвто и да е. Това е театър. Долу в живота вече там са голямата работа. И не ги ли виждате по разни беседи, като почнат, виждате Доналд Тръмп и тази Хилари Клинтън, за какви неща става въпрос. И това са хора, които в никакъв случай не са без образование. Ти в себе си виждаш ли се като политик в тази връзка? Не съм се... Не, по-скоро не, защото тя е... Сега клише да се казва, че тя е мръсна работа. Просто политикът ти трябва то е призвание да бъдеш политик. Да, и тук, примерно, даже имам въпрос, защо след като всички искат да ни оправят, ма не в буквалния смисъл, те май само в буквалния ни оправят, нали? Да оправят тази държава, каква е разликата между мен и тебе? Каква е? Нали, ти искаш родителите ти да получават добри пенсии, нали? Не да живеят в мизерия, след като се пенсионират и са работили цял живот. Какво значение има, че ти си от един цвят, аз съм от друг. Не искам да споменавам партии, защото то няма никакъв смисъл. Ето за това говоря. Това е призванието да бъдеш политик. Когато това нещо стане и тези хора започнат да мислят по този начин, заедно за народа си, за държавата, тогава мисля, че много рязко ще се оправим. Но според мен това е някаква такава утопия, защото може би не ни позволяват. Не знам, защото аз не вярвам това нещо. Просто не мога да го повярвам, че така се случва този дълъг преход